така, място за някой от вас е познато, за други не. И ясно е вече къде съм. И паметника отсреща се вижда. На стрелеца. Само си взема ключовете. Да видя имам ли пари в брой, защото май са ги отрезали от банки, макар че карта имам. Ще им сега какво ще мине, ако няма да мине сплащане. А, долу колекцията да не изпусна, за да видя. И да се насочвам да вляза вътре с разхода, да поснимам. И след това към морски обрек. След между другото колко коли са нашарали. Така че това не е нищо без пари. Определено. Хайлукса не са на тука. Добре. Определено нали от пари. Они го предите ми го определили като секта. Ама. Москвето не знам това какво беше. Някой трябва да каже. 412 ли беше или не. Ама. Я ми ще намерим някоя забележка. Нещо да погледна, да видя ръждиво. Ето видях ръжда. Са, ето я ръждата тук. Чакай, че не виждам през дисплея какво се. Какво се вижда, какво посочвам, обаче пък за сметка на това оплътненията на стъклата са добре. Тук ударен изкривен никела. Тук ръждицата е тръгнала да надува. Ама за така кола на тия години е добре. Определено. Озад е кривичка леко. Леко я е подправил зад, защото е крива бронята. А там влязло навътре. Ето тук е по-навътре. Тук е по-навън, като се вижда ето където е вътре. Ама нищо, добре. Добре. Гляди 500-ната вода. Добре, добре, добре. Леле, мале кожата отвътре. Леле, мале. Добре. Са порадна маска, малко дете. Добре. Тук даже и под камници има, аз между другото. За първи път виждам такова нещо на ладионе. Може би е някакво такова. Въведение. А гумите, я да ви даме. Всъщност, мислих си, че това е на самата гума, а това е допълнително като някаква, не знам. Само като някаква лесна, много странно. Даваха как краварите ги преправят гумите. Смисъл е тук това нещо се шлайфа, изтрива се и после се лепи на ново. Или се бойди, също не помня какво беше. За да изглежда е по този начин. Но не е отделно, а си е на едно с гумата. Интересно, бе. Интересно. И това фолио ли? А, да, това е фолио. Е фолио. Мислиш, че е боя, но е фолио. Кученцето, непременно кученцето, да. Така, ладионито изглежда добре. Седалките изглеждат добре, не са скъсани. Което ме впечатлява. Таблото не е изгоряло, не е криво. Той е на тая. Пътичка не е изгоряла, даже седалките отзад изглеждат много добре. Плюш. Който е карал от вас такива машини, не за кой да рече. Аз между другото, е така жигулета, изкарах книжката. Тя е спарничка регистрация. Те всъщност, е тая спарничка регистрация, тая. И тая спарничка регистрация, добре. Добре, добре. И джантета изтупал. Добре, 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 добре. Ще дойде бегачка. И тъй седалките други. Тя седмица заради това. Защото е седмица. Точно така седмицата беше с други седалки. С тази решетка е тук на капак. Е като Мерцедес. Та е даже и с чистачки на фаровете. Добре, добре, добре. Регистрацията обаче ми е с Пернишка. Та е Плевенска. Она е оттатъка също петицата е пленска. Аз по пленска перничка. Обаче не видя какви са гуметата тия. Ги за цела къде има размеро. Хайде бе. Аз съм... Хайде бе. Континентал, ясно, че е континентал. Ма къде е добре размер? А, 225 на 35 на 17. Бах, как стоят тия 17 тук. Обаче, отдавна не е каран този автомобил. То много ръждиви дискове.
Много ръждиви дискове. От накладката нещо няма и спомен, ама. Я видим и отзад. Тук вече сме на барабаня, нищо не го видя, ама. Добре. Добре. Доки е се мързали там. Добре, ареса. Добре. Хубаво изглеждат колиците. За тия години. Волгата къде беше натисната? Къде беше натисната Волгата? Аре, ще се видя. Поизгоралото около плътненицата била, обаче седалките са претапицирани, огън. И това плътненица е изгоряло, не мога да се поръча. Е тук натисната, да. Тук натисната и тук как е пръскана, она станава като жавешка кожа. Абе, сигурно си имаш забележки по този автомобил. Това трябва да се поръча да е хубаво, да не е старо. Защото е тръгнал материала да старее и да се рони това алуминия, обаче ли? Или е пластмас, сега ще разберем. Не е алуминия това, не е пластмас. Алумин. Между другото не знам колко пък от вас са се возили с такава кола. Е, вози като лодка. Верно, голем параот е, ама. Вози като лодка, аз тък му викам къде е натисната. Не къде е натисната камника на Волгата. Майде, сега няма да придираме да му намираме. А на претенции, бели жанти. Годисвани без да свалят гумите, малко са ги поуцвъкали, няма страшно. Я да видим. Добре. Озад е малко мръсна, бронята ръждива, ама е добре. Добре, 50 годишна кола. Еме едно и тройка, едно и три мотор ли или само така се е лепнали. Та е петичка. Май те бяха едно и пет, аз па едно и пет, едно и три мотор. Мисля, че бяха едно и пет, де. Ти бяха с 4 скорости, а седмицата беше с 5 или съм грешка. Нещо такова мисля, че беше. Огън машинен беше тогава. Никой сигурно ще пита на тази забележка, няма ли я намериш? Ето го, капака е тръгнал дръждасва или това са акали, ама както и да е той. Тук е тръгнал дръждасва, тук по отворите тръгнал дръждасва. Добре. Браво. Не е малко човек да има 5 такива коли. Всъщност те не са 5. 3, 6 са. А вътре може и да има и още да. И като гледам, не застояват тук, а се движат. Или най-малкото метът покрай тях. Вългича отпред, трябва да сменят решетката или да си поръчат една да направят. Тя много, много тръгнала да ръждясват е. Но... И тук, нали се сеща, че е имало някакви фарчета в тия дупки? Не в тая. Може да е имало тия жълтите фарчета. Добре. Хареса ми. Среща с фонтаните. Браво. Браво, впечатлен съм. Кора спорато ние, олигофрените. Помня, дето лая непрестанно в интернет, като се надруса. Панаир Панаиров. Секта, нали? Пирамида. Олигофрен нещастен. Де е тупана, де. Ма ще видим всъщност, може па се окаже прав, той е тупан. След някоя друга година те са го почнали от кога? От 2017 или от 2014 ли са го почнали? Баш си е Панаир Панаиров, нали? Това е... Дето се вика... Айде да го кажа цивилизовано, да кажа някоя простотия, защото тук е хубава, ама. Та така. Добре, браво. Я да дарим една фотка. Браво. И се мушнем са вътре. Колко много джипката там, буса, тойотата, в смисъл витото, тойотата, хайлукса, нисана. Зато ни бус на пазителите, другите двата, големите да разкарват нататък, не знам имаш ли, нямаш ли. Секта било. Не знам някой да е направил някакъв паметник. Впечатлява, определено ме впечатлява. Иначе секта. Секта. Олигофрени нещастни всичките. И с буса, с пазителите. Фирма, нали? За охраната е.
Част на армия, всичките тапанари по новини и репортери. Мале страшни олигофрени. Уникални олигофрени. С това нещо ще кажа, че го секат. Леле, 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 леле. Леле. Покусено, правилно. Свети от всякъде. Монтани, езера. Мостът се дига между другото, както го гледаме. Не се дига. Не, дига се. Дига се, гаранция. Аз си не изпуснем телефона, че широко се дига. Нали, секта. Тупани нещастни, дето ги. Мани, това са олигофрени. Викат на това нещо секта. Значи Дисниленд е секта, да знаете. Дисниленд, тия, които го правят и филмите Дисни. И Уолт Дисни е най-големият сектант. Секта, кора правите? Секта. И какво се случва вътре? Се парите само са направили. И са направили макети на крепости. И някой тъпанар ще каже, тия хора сектанти. Не знам, в смисъл, трябва да сте малумни, вие къде го говори това нещо, трябва да сте абсолютни тъпанари. Она е цветната ориза и всички други деца. Олигофрени, мръсни, щастни. Аз ти ще кажа на тия хора сектанти. Страшни тапанари. А? Това между другото са туалетните, нали? Е, за кой да речи? Мале, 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 браво. Ево на младежите да се го направи. Ево, айде там няма снимам, после пак. Така, вече съм вътре. Казах от тук наляво, вика, мога ли тръгна на обратно? Вика, може. Паметника. Най-интересното, че наистина, аз ще го казвам сигурно десетки пъти, се намират хора, които казват секта. Секта. Частна държава. Моля да има такива олигофрени. Аз не знам, мисъл. Трябва да пробвам да видя, между другото, някъде, всички, които са били спрегани за сектанти, дали са направили нещо подобно? Или тие, които са правили пирамида, понеже наскоро един младеж, това е готин младежа, вика, искаш ли да се включи една схема, това вика, то наистина си е пирамида, ама аз му казах, не, мерси. Там наистина беше пирамида. И само се наливаха пари, нищо повече. Не, че тук не се наливат пари, ама не е въпросът само до наливането на парите. Въпросът е, че и нещо се прави. Както казват всички, които идват, има какво се види, има какво се пипне. Ей, това не са само пари. Това е работа, ама работа, ама работа, ама работа, ама работа. И са се бъдели едни говеда, мръсни, отвратителни, гнусни и викат сектанти. Погледай за какво и да речи. Нещо пообиколено там. Не видим какво правят ти от сектата. Ма. Ако всички секти са такива, деца вика, аз ще ставам сектант. И при положение, че парка в строеше, не всичко е направено още и ще се достроява, нали? Нема да го бутнат олигофрените. Аз съм напълно убеден. Нема да го бутнат. Много им се ще, ама нема да го бутнат. Просто са объркали филма. Нема да го бутнат. Та, ще ми се е така са. Всички сектанти, и аз се записал някоя секта, е така да бъде, е така да бъде. Лошо, че съм се усетил късно и няма как да си купа акции, ме. Ако продават, те няма да продават, те са скочили, смисъл, той колко пъти казва в разни интервюта, че акции не се продават. Ако се продават, ще си купа, деца вика, една да ще купа, половин да ще купа, четвърт ще купа. Ево, трябва толкова сена. За кого говорим? Ще изобщо за кого говорим?
Бая работа е това тук. Бая работа и бая играчка. Тук да ти си мрели брашно от джито, примерно от течевите или от царевица. Добре. Има лястовици. Ай, горе. Бре. Я видим тая коли, какво има. Между другото, във всички къщи има камери. Явно представят различни епохи, между другото. Не съм си за екскурзовод, защото, може би, ако дойдем с щерката и с жената, евентуалното година тогава, ама... Тук всъщност, да, и там има камера, няма значение. И е по-хладно вътре. Самата глина държи по-хладно. Малък е отвора тук. Обаче ние дед бяха с по-големите отвори. Много е приятно вътре. Цяло това нещо се изплете, се измаже. А е това на тавана, иди дойди. Ама стените, как са измазани. Ей, с кава и слава. Един приятел, между другото, около Белгръчик, се опита да направи нещо подобно. Много тегава работа. Много тегава работа. И не му се получи, те бяха направили една малка къщурка, ама там до една пещера не му се получи. Много тегава работа. И държи хладно това нещо вътре, бе. Айде, тя е ниско долу, де. Колко да се свали, бе. Свалили един метър надолу. Обаче държи хладно. Навън каже, бе, вътре държи хладно. Я да видя те. Е, она я държеше също хладно, там да е цела петията. Мари ги снимам тия малките девочета. А тук има народ. После мога се върна. Вече е важно. Важно е, че съм дошъл. Ще отрепа тук сигурно поне още един час, ако не и повече. Тук е само едно, има хубави кожи. А в другото оттата, където са лапетите там, бяха повече. Мисъл, бяха повече леглата, бе. Деца вика стая за четирима, там деца снимат в апетита. И си представете, че едно време в нещо подобно са живели хората. Не са гледали добитъка, са живели хора. Кош. Кой от вас е ползвал такъв кош? Да носи сено или лицер, например. Би трябвало да е огнище, ама. Ипс. Първи момент е страст, като е седи отсреща. Почти като жив. Ай, само една снимка да му удара. Да се напипат фигурите. Най-вероятно има такива, които обичат да ги пипат. Добре са го докарали, бе. Добре са го докарали. Браво. Той, който е правил фигурите, браво. Пеща. С куминче. И тук какво трябва да бъде? Спалнята. Тук е тръгнал сирони и трябва да се доработи, да се поуправи. Или някой си е играл и тръгнал да рони. Може и това да е, може и от влагата да е. Его един щупен. Шаспа щупен. Щупен глинен съд, не знам това, дело ли е, гърне ли е. Са го оставили тук. Че перушина. Някоя котка е изяла тук нещо. Браво. И със сигурност тук е по-хладно. От тия отвори, влиза въздух, вътре е по-хладно. Глината държи. Държи хладно. Ох, че е приятно така. А навънка на пиче. Гълби има горе. Освен да ме насерят. В Италия един ми насра шапката. Е, тук и тия мога ме насерят. Не, невъзможно. Приятно хладно. Определено е приятно.
Аз сега видях, че има копия, между другото. Какът някакъв... Аде? Жезъл? Тотем? Ма не, тотем, а много големото друго. Да трисуват индианците по него. Какът някакъв жезъл. Шаман ли ще дойде? Той е вош ли ще дойде? Не държи чук. Гля, какво е това да държи всъщност? Го пипам, че най-вероятно ме гледат на камерите. Прилича на чук, да знам, може и да не е чук. Обаче, изражението ме покачи като на жив човек. Браво! Добре са справили тия, които са правили самата статуя, куклата, която се направи. Браво! Ево! Айде да се вика надолу. Различни сечива. Съдове, статуи. И пак одър. Без одър не става, между другото. Полусъвременили се го този кревата. Огнището. Добре, има един комин, затова огнището да... Трябва да погледна отзад, трябва да има комин отзад. А те са го направили само колкото да е като форма. Като визия. И ех, че балкон. А? Това знаете ли между другото кога? Мястото на пушачите или мястото на пиячите? Обаче с папура, с папратите, добре се сетили. И тук е нощно време, с комарите е страшно. Страшно е с комарите, но пък е хубаво. Като лапето отидахме и беряхме папур от млаката. Връзвахме колелето и това като тръгне да фърчи. Като... Семената е това кафявото, като тръгне да фърчи и става. Става весело, ама. Браво, браво на младежите. Много добре се справили. Браво. Браво. Но така, нали, какви работи правят тия сектанти, е? Какви работи правят тия, е? Правят пирамиди, е? Не знаех, че е така, е малко старо. Само комини, ама то, защото с пирамида и секта, заради това иначе. Ако не беха, ще да има и комини, ама нищо, е. А това не мога да разбера там дали е люка или е всъщност капака на прозореца. Може би е капака на прозореца. Като гледам то тук. Та така, повечето от тия дървени, аз па дървени, да, те са дървени, повече от тия глинени къщи имат пещи, нямат комини, което е много странно, нали? Тук отчитаме една забележка, ако трябва всичко да е общо взето истинско и автентично, иначе много добре се справя. Така, излизаме от камъняка, отиваме на паветата. Браво! Браво! Е, Васи! Его един сектант, дед коси. Е, Васи, пичовете! Коси човека, да? Кво да му е? Прави пирамида и затова коси. Явно като са нафърли пари в пирамидата и заради това са съвали кинти за бензин за косачката. Браво. Ей, и тук има англези, не ги чух тия само ли са. От острова или от тата големата локва. Не си спомни, она е. Мома ми каза само да не влизам някъде, което не е завършено, да е. И аз се попитах как да разбере, ами тя вика забранено е. Вика ми добре. Ако да гледам, че е опасно с ленти, значи там най-вероятно не мога да се влиза. А тук нещо гръцко, нещо римско. Ей, че ми има някакви странни мухове ме лазат и ме облазват. Ще го повтарам аз през цялото видео. Вижте какво правят сектантите, виждате ли? А они деца са ни нашите управници, ама пътища не мога да направят. Ама. Те са голямата работа, нали? Вие им плащате данъци, трошите се колите. Ето. И това е. Ядам сега това, какво е? Мрамор според мен. Ама може да съм грешка, може и гранит, но според мен е мрамор. Вижте, мрамор. Мрамор, бе.
Мрамор. Мога го направят, нали? Може. А ти да ти правят пътища не може. И вратата само какво е? Дърво, ковано желязо. Аз си работата. И шахтата е в този стил. Нещо не мога да се разбера тия двамата. Може и аз да не съм запознат с гръцката митология. Но... Васи работата, мрамор всякъде. И вас си пичувате. И вас си пичувате, браво. Браво, браво, браво. И така е. Нашите управници могат да разтурат нещо. Ама да направят нещо такова. Косачките тук, ама косачите ги няма. Аз съм на фаст почивка. 2024. Август месец. Не си не представя коя дата сме. Ама няма значение. Август, септември, октомври, ноември. На 10 ноември 89-та сдадоха властта и казаха 45 години стигат. Та всъщност от 44-та до 89-та. А от 44-та, 1944-та до 2024-та са 80 години. И ти 80 години, 45, са били комунизъм. Останалите 35 са демокрация. Дето се вика още 10 и ще стигнем времетраянето на социализма. До тук тия 35 години виждате какво е направено, изкусурено, нагласено. Точно така се получава, както го приказваше един на времето. Онова дед го построил бай точно, тия сега не могат да го войдисат. За това става въпрос. Иначе ви говорят за демокрация. За вървеш напред, за растеш, за какви ли ти мине други идиощини, олигофрени и тъпанарщина. И всичко се граби, краде, пътища не има, училища не има, здравопазване не има. Държавата е икономика някаква, туризъм, айде за туризма не мога пак да си помисля, но икономика нищо, нищо, нищо. Сигурно и една десета не от това, да е той било по-напред. Иначе всичко е големата работа. Не? И да, мога и аз да се призная. И аз съм вярвал на времето светлото бъдеще, ама ей го на светлото бъдеще. 35 години демокрация срещу 45 години социализъм или комунизъм. Как ви изглежда? Едни такво са направили, други такво са направили. А тия пичове мисля, че само за колко за 7-8 години, включай и измислената китайска хихавица, да ги е бутнала за известно време, за 2-3 години, да няма приходи, не се влиза, да е затворена. Колесницата, господин рицарю, то не е рицар, да е. И аз се замотавам, рицар, говоря глупости. Ей, как биха тия да се бият на арената? Гладиатор. Гладиатор. Гладиатор е, гладиатор е, гладиатор е. А влезем вътре, децелите. И пак мрамор. Аз си работата. Де да беха истинските, нали? Де да беха истинските. Те ги взеха на черепа. Ритоните ги взеха на черепа и се някъде... Да, аз знам къде са. Писат, че са някъде в частни колекции, някакви други.
Що да ги има държавата? Какъв е смисъл да ги има държавата? За да идват да плащат и да богатее държавата и общо взето населението ли? Що да имаш? Ще отидат в частни колекции, нали? Така е по-добре. Друг ще копае златото, трети ще добие водата. Така е. Браво на момдежите, браво. Изключително реалистично изглежда тия фигури. Браво. Ай, вижте му погледнето му в очите, изражението. Ясно, че е восък, ама. Браво. Изключително реалистично изглежда. Браво. Аз съм впечатлен, не знам за вас, но аз съм изключително впечатлен. Само гледам и на мея. Няма да настъпа на кожата. Ако е това глиган? Браво. Браво на това, който е правил фигурите. Браво. Няма колко сечива. Читуе. Братви. Шлемове. Копия. Това са някакви одежди. Доспехи, ай така да кажем. Браво. Браво. Факли. Рога. Задна е рога на изобилието. Браво. Иначе сектанти, нали? Това трябва да бъде маска, сигурно. Естествена маска, не е като уния на това в Венеция с човката, дето казва, мисля, че написа, че заради чумата така са го правили. Слагали някакви билки, за да ги дишат, нали? Стрели. А само секунда тръгнем да пипам, да. Лък. Ама тая тетива, нещо. Тя не е опъната, ама нищо да е. Добре, хайде. Нека да такова да светкат като огън, нали? И на гръцки, който може да чете, да чете. Аз не мога да чета на гръцки, ама някой може и да почете и да каже за какво и да рече. Баси колко мрамор. Баси колко мрамор. Браво. Браво. Баси вратата. И това вече някой, ако ми каже как е направено. Баси. Това си вратите. Държи, как е направено това? Това се движи цялото. Това не може да е имитация. Това си. Ето тук вече ми взеха здравето. Ето тук ми взеха здравето. Ай, успехите, добре. Визим се. Какво добре? Ти върти как се направи?
определено, по-скоро е задушно. Никакъв случай не мога да кажа, че топло, но е задушно. Трябва да има от някъде къде да се движи въздуха. Но най-вероятно за сметка на това пък зимата ще е топло. И като се дръпне вратата, за да излиза топлото, ще е тъмно. Това е другия момент, нали? А светлината най-вероятно ще идва от импровизираното огнище. А задушно е. И в един момент почва да става топло. Очаквах да е много топло, но не е. Стрели, колчани, лък. Пак и само дървото. Пак я няма тетивата. Дрехи, одяла, кожи, браво. Само такива сектанти искам. Само такива сектанти. Камера трябва да има тук обаче. Не виждам обаче камера тук. Което е интересно. Добре. Може би следващия път. Днес определено няма да е. Трябва малко да ускоря времето, защото пък има хора, които ме чакат. На 150-200 км от тук. И ще трябва да се вика да дам крачка. А след мене идва детската градина и да се вика, ако искам да кажа нещо, да се чуеш, ще трябва да съм малко по-бърз. Така обаче реших да пусна детската градина пред мене, защото с даскалите се тичат, има един там Индиана Джонс от тях. Мисля, че ще се види във видеото. Отдея в една от юртите се намести на трона, ама още нека. Нема, нека да е забавно за дъчоливията. Та реших да ги пусна напред, защото аз забързам, те ме настигнат. Аз забавя, а те забавят. И се получава, че всъщност само се гоним. И те покрай мене, че има нещо лошо, ама като да чурлига. Аз па искам да си направя деца и към моите си неща, моите кадри. И те са бъбриви. Дига джабова. Аз определено търся друг ефект. Не мога лошо и да чурлига става. Ако съм на плажа, няма друг вариант. Ще са бъбриви покрай мене, ще дига джабова. Но мен не ми беше това идеята в момента. Мен ми беше идеята да дойда да поснимам и да побърборя. Това, което си мисля аз, разбира се, това е мое субективно мнение, е, че е малко езерцето. 30 минути, да се вика човек да погребе, с лодка е малко. Може би трябваше да е по-голямо, за да има разходка с лодка. Малко така се обиколи, нали? Да кажем, той може да е повдигнат, макар че от другата страна на долното езеро е на по-ниско ниво. Той може да е повдигнат, но там пък ще трябва да има парапет, защото ще изпаднат. Може би това трябва да променят, ама... Но щом са решили, нека и така да е.
30 минути тук да, е тук да се повърти човек. Да не знам. Като с водно коло в езерото Ариана в София, примерно. Не е лошо. Ама. Островче по средата, добре, определено е добре. Кратка, ще трябва да изложат още една боя. Само там не знам какво се случва. Че нещо се създава майдъж, което не е хубаво, защото ме чакат хора и деца вика, трябва да натисна по-бързо да повърва. А оттам се създава дъжд и да не дойде преди аз да тръгна, което ще е определено, ще е тъпо. Работят младежите горе, хубаво. Вижте колко много камъни. Само секунда, че отде бях обърнал и всъщност имах себе си, то през този дисплей почти нищо не се вижда, защото е светло. Вижте колко много камъни са им донесли от държавата. Тук са идвали репортери, журналисти, телевизионни водещи, депутати, министри, разни такива, като Ваня Панаиров. И той е идвал тук. Доколкото разбрах, е най-кръглия и най-бързо спусналия се, най-бързо падналия, пардон, парашутист, той е носил тук камъни. Те не са ги взели от някъде. А всъщност да, може да са ги изкопали от някоя ръка, примерно на някой депутат. Или от язовира на някой депутат. Нали? Не е невъзможно и това да се е случило по този начин. Нали? Допускам го или пък да са отишли в... ще кажа ботаническата, но ми искаше да кажа зеленчуковата градина. Гладен съм, мале си, бързвам езика на зълвъзъл. Зеленчуковата градина на някой примерно телевизионно водещо. Колко камъни са събрали. И работят, да. Всичките правоверни, които не са сектанти, са дошли да им помогнат, са донесли камерите. Даже са им помагали, за да дигнат тая крепост. И зидовете, и за всичко това са помогнали. А тия сектантите само събират пари, за да правят пирамида, нали? Което е невероятно. Ей, горе сектантите, дето работят. И те, пардон, извинявам се, грешка на език. Те не работят. Те имитират дейност, те не работят. Ти да по-близо до крепостта, но сигурно няма стигнал до нея. Да се завъртат тук долу. Така за женицата, че има хубава баница правили. Макар, че е за храна долу в селото. Долу, колко му се каже и нататъка. Ще ти да хапна. До тая крепост сигурно няма стигна. Не съм деца вика с такива връзки. Някой мога да стигна до нея, аз не мога, ама. Няма значение. Не, това е важното. Ейко. Какви глупости говорят тия хора. Били сектанти, нали? Това било секта и пирамида. Трябва да направят един заостен връх, не трябва да го правят така като кула. Трябва да направят заостен връх, за да е сектанско, нали? За да има пирамида. Това с кулата горе и с тия амбразури. Нещо не пасва, нищо не. Ей, че наши откъде влязва. Ще дойде, че им помогнат. Ще дойде, че им помогнат да го направят тук. Изглежда като пирамида. Хубавото много пърнички регистрации. Това ни прави впечатление. Не знам как са го направили това. Ами така как ще се вижда? Така се вижда по-добре, че отде го бях тръпнал, ама нищо де. Нищо. И тогава се е виждал заострения пирамидален връх, нали? Те може да кажат, нищо, че това е съмбразурите, нали? Кулата. Ама пък тая другата кула има ъгли. И там всъщност ъглите изглеждат пирамидално, нали? Пирамида, нали? В крайна сметка. Секта. Е там как е засечено, нали, сектите така го правят. А пък телевизионни водещи, разни други такива короплесковци и нахуйници, те са най-добрите. Те са много точни. Там е върха. При тях всичко е огън. А това са глупости от среща. Още се заградили, не мога да вляза. Не съм като Байкиро с връзки да мога да вляза, ама нищо, пак ще се види. Следващата година може би ще е отворено. Поне част от него ще е отворено. Надявам се това поне да е отворено.
да му влезе вътре. От така, задръпна на мина той младеж с перничкия номер. Не знам какво донесе, може би донесе манджа тук долу. А по-то и донесе, да е жив и здрав. Носи. Пернички номер, а? Пернички номер. Номер на Офитриовски, интересно. И всичките коли да бяха регистрирани отвънка с пернички номера. Та така, сега се завърта тук долу до кръчметова вида. Има ли нещо тук за хапване? Ако не, и там мисля, че няма вече нищо за гледане. Има детски кът, ама той не е интересен и колкото и да се струва странно на някой. Пичове, не съжалявам, че дадох 50 кинта да вляза. Не съжалявам. И до година, ако има знам, пак ще дойде. Определено. Като се надявам да отворя на поне крепостта за посещение. Лошото е, че няма никакво празненство днеска. И другото, което е лошо, че ме чакат. Бързам. Значи правя много бързи крачки, но става 2,5-3 без нещо. А по край слън чака. Какви са тия задръствания уж? Уж нали не има нищо в нашата държавица, но его. Задръстване. До поморе ще отидат поне 2 часа. Я вие тук какво има за ядене. То не има нищо интересно, да се ориентирам в селото. Същате ли се някой, който се интересува от тая тематика? Тая комисия е организирана. Тя е подхваната от кръглия най-бързо спуснал се парашутист и за голямо съжаление котсто после му подаде ръка. Та, сещате ли се, там имаше един клесор в комисията, който каза, че със всички сили и сърца на държавата трябва да се смаже това нещо. Да се скапе, да се счупи, да се затрие. Е, това ли е за затриване? Или оня шнорхел, да ви го каза, мисля, че беше от Герпония, не го знам какъв е олигофрена. Това ли е за затриване? Или оня табанар? Тук където беше изложбата на иконите, а вече икони няма. Стъклен покрив и тук е хладно. По принцип тук трябваше да е някакъв парник, обаче е хладно. Най-вероятно зимата ще е топ. Ето дървените скари на примерно, само секунда, мисля, че тая скара е на цветната оризова. Тая скара мисля, че е на Гошто Любеновски от ДНТ-1, а тая примерно е на Цънцърката. Не. Те си ги донесли тук, тия хора не са ги направили. Това също най-вероятно са го донесли, примерно. Е, тия неща мисля, че ги е донесъл Панаир Панаиров. Тия другите не знам, може да са ги донесли разни влогърчета такива. Като мене, да е. Влогъровци. Крум, Симеон, Борис, Алцтек, Кобрат, Аспарух, Борис Тервел, Крум и така нататък да се повтарят. Браво! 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 Ето ги прословутите книги, за които толкова много ревах, че има печатница. Добре. А чашите? Чашите са прекрасни, особено ти за вино. Според мен не трябва да е по 100 лева, по повече трябва да е една чаша. Да, 100 лева са, да. Поне по 150-200 трябва да е една чаша.
много добре се сетили. Невероятно хумор, невероятна идея, невероятно изпълнение. Е, вирал ми младеж, къде само да вземе една тениска, ако има. Магнитчета, браво. Магнитчета трябва да взема. 12 лева. Разбира се, че ще взема едно магнитче. Я да ги видя. 12-12, сигурно ще взема едно магнитче. А и това ли е магнит? Не съм грешка, ли е само подставка? Не, това всъщност е само подставка. Сега ще ги питам къде са тия с тениските. Взема една тениска, ако има такъв мой размер, да. А може и да няма. Така, сега въпросът е да намеря кръчмата къде е. Защото това е селото, въпросът е да намеря къде е кръчмата, къде е така наречения хан. Нали се окажа, че това е хан, където отидем да ям. И всъщност хана, дето най-кръглия и най-бързо падналия парашутист. Е, едно и също, нали? Сега ще видим, дето се вика. Баш от центъра ще видя как ще стигне. А там още струя, да, така наше, а така излез от тука. Излез от тук, а така по-английски излез, браво на те, ево, за което. Иначе къщата е хубава, браво, видяваме, точно срещу мен излезе, браво. Марасът и цветя, браво. Хубави къщи, между другото. Въч, въче прехвърли, подскача. Определено, ядем са. Розари. Значи е на центъра тука. Некой купува тук да не казва. Аз не че търся да купя, а его. Да, и тук сигурно живее някой. Имам, че къщата стара, но иначе има движение. Ето. Абе, тая кола, нещо май. Добре. Браво. Просто къде е хана? Хано къде е хано? Хано, ано. Ле. Мостът от тук се вижда, че е направен. И тук още една барака направена. Виждам, че подрусва така. А така, понеже няма къси, няма един фар на къси, затова бримчим е надълги. Браво, ева. Ева, тъгоше. Така, мостът е направен. Спирното забрано, къде е запърме тогава? Къде е запърме? Хранителни стоки. Добре. А амбаро къде е? И хано къде е? Тук некъде трябва да е читалище. Аз сега ще трябва да спра да гледам у интернета. Там ще трябва да търся нещо. Айде. Пинско по едната. Тук ли е хано? Тук е хано. Я им сега тук ще има ли нещо? Зяда ли не има? И тук точно ще дойде да я. Некъде да ям и тук ще дойде да я. И трябва да има нещо. А може и да няма. Деца, вика ще разберем. Предстои да разбера. Ало? Ало? Там? А къде точно трябва да дойда в уморие ми, кажи да знам. На общината на автогарата сме. Ами ще чакате там може би около час и нещо. Добре, оставай. Окей. Добре. Да ще ти скажа местоположение. Добре. Точно, добре. Ами добре. В смисъл аз знам къде е, дойде, така че няма ядове. И то е, не сме страни на общината, има тук един супермаркет. Затова ще избрате разположение, но тук има и паркинг, където можеш да влезеш. Добре. Окей, добре. Сами изненада си толкова бързо идваш. Еми не идвам, в смисъл до час и половина ще дойда. Да, ама топ е.